Здравейте, колеги! В днешното видео искам просто да ви споделя за една от срещите ми днес с много голяма строителна инвестиционна компания, които строят блокове, големи сгради, имат огромни проекти и те имат един много съществен проблем, който е навсякъде. Той не е само при тях, този проблем. И това е липсата на хора. Липсата на адекватни хора, които да искат да ремонтират и те да могат да работят с тях. Майстори и всички хора по редицата, помощници, общаци, кой както иска да им казва, това са хората, които помагат и могат да... т.е. без тях работата не може да върви. Здравей, Сезар, здравейте на всички. И това, което много ми направи впечатление, е, че хората са видяли. Те имат недостиг на кадри. Няма хора, които да работят. И те мислят алтернативни начини как да се справят с този проблем. И една от тактиките как могат да се справят с този проблем, до която те сами са достигнали, никой не им го обяснява това нещо, но то просто хората по цял свят точно това правят. Те не правят нищо ново. Хората са супер интелигентни и виждат какво правят другите по света. Другите хора по света, това, което правят, е да залагат на производителност. Когато няма хора, които да вършат работата, е необходимо да се измисли начин как тази работа може да бъде свършена с по-малко хора и за по-кратко време. Пример. Защо да се слага, да кажем, лента на ръка, когато трябва да се бандажира гипсокартон, и на ден да слагате по 100 линейни метра лента, примерно, при положение, че може да вземете ето това нещо, което струва 300 лева, и вие да слагате на ден по 800 метра лента, съвсем спокойно. Вие така увеличавате вашата производителност от 8 пъти до 10, някой дори го правят и 24, това са рекордьорите. За 2 часа този инструмент избива своите пари само за 2 часа. И хората имат банджо вече. Те си взели. И тяхните работници казват, с това става феноменално бързо. Не е истина колко лесно и колко бързо става. И инвеститорите, строителите вече се замислят, добре, щом това работи, какво друго можем да използваме, как да се възползваме от технологиите, така че ние да оптимизираме още нашите работни процеси, защото истината е, че строежа е отзад. Има огромен блок, който се строи и няма хора. Няма ги хората. Едно време, ако се сещате, хората отиваха по строежите да питат за работа. В днешно време ги няма хората, които ходят по строежите да питат за работа. И те са принудени да измислят решение. И решението е точно това, да се възползват от технологиите. Друг пример ще ви дам. Защо ви е майстор шпакловчик, който трябва да шпакова супер добре, при положение, че може да имате абсолютно всеки човек, без значение може ли или не може да шпакова, и да му дадете една такава машинка, с която той след това да шкури. И колкото е да е криво шпакова на стената, когато мине с жирафа, тя ще стане перфектно равна. Нали така? Не е необходимо човек да е супер добър шпакловчик, за да може да постигне същите резултати. И точно това е смисъла на тези машини. Инструментите спестяват от работната ръка, спестяват от квалификацията на хората, т.е. това ще рече, че не е нужно човек да е супер квалифициран, за да може да работи с тях, и те увеличават много производителността. Следващ пример ще ви дам. Защо човек да боядисва с четка и мече, при положение, че може да си вземе бладжийска машина, с която да увеличи производителността си поне 5 пъти. И те сами трябва да изберат. Дали да имат 10 човека, които да търкалят валяци, и дори не съм сигурен дали те използват от големите валяци, които са 45 см двойните, или използват от стандартните, които са. Защо да има 10 човека, които да търкалят валяци, при положение, че може да има двама човека с една машина, които ще направят много повече площ за същото време.
също се отнася и за шпаковката. Защо с маламашки да качваме на ръка материала по стените и таваните, при положение, че може да използваме машината и тя да напръска материала по стената. И ние така ще имаме много по-висока производителност. Същото се отнася и за фугите на гипсокартона. Слава Богу, те поне са случили на майстори, които са работили в чужбина с всичките автоматични тейпъри, с кутии и всички тези инструменти, които облегчават много работата. И те самите са им казали, ако вие ни вземете тези инструменти, ние ще работиме с тях, защото ние сме работили с тях в чужбина, знаем тези кутийки какво правят и колко бързо се случва работата с тях, така че ние сме готови и ще работим и с тях. И хората искат да си вземат абсолютно всичко. Защото тези инструменти, взимайки тези инструменти, вие всъщност не си купувате поредните инструменти. Вие си купувате време. Вие си взимате най-ценния ресурс – време. И когато си купите този ресурс – време, вие елиминирате до някаква степен човешкия фактор. Защото не е нужно да имате 10 работника, които да правят същия обем от работа днес, на вас ще са ви нужни 2 или 3 човека, които ще постигнат същите резултати. По този начин, тези 2-3 човека ще могат да имат изключително високо възнаграждение и заплащане. Защо? Защото те вършат работа на 10 човека. Вие, като инвеститори, няма да трябва да плащате толкова много пари за тези хора, осигуровки и какво ли още не, както знаете. Вие ще плащате на някои човека, които ще свършат цялата работа. И да, тези хора със сигурност ще трябва да са лоялни, със сигурност ще трябва да са кадърни и да могат да пазят нещата, но те ще могат да спестят работата от много други хора. И точно за това си говорихме с тях и им давах насоки спрямо това какво им трябва на тях, какво искат да постигнат. Те имат много блокове, които строят в момента и им трябват постоянно всякакви машини за боя, за шпаковка. Говорихме си за това кой е най-оптималният вариант. Дали да си вземат една комбинирана машина, която не може да пръска и шпаковка, и боя с допълнителен шланг и допълнителен пистолет, или по-скоро да си вземат една машина за боя, една машина за шпаковка, която да ползват отделно всяка за конкретните нужди и така да могат да знаят, че работата ще се върши по-добре. В случая достигнахме до извода, че на тях им трябва една машина за боя, която да си става и една комбинирана, която допълнително да може да работи на големите обекти. Защото, когато е само една машина, въпреки че тя може да прави и двете неща, те не могат да работят едновременно две различни неща. Това ще рече, че голямата сграда, която е с многото етажи, с многото стаи в нея, които трябва да се бодисти да се шпаковат, машината ще може да прави само едната дейност. Ще може само да пръска шпаковка и няма да може да пръска боя. Но когато са две отделни машини, с едната бригада, една бригада ще шпакова нагоре етажите, другата ще върви след нея с машината за бодисване и ще пръска боя и така ще имат много по-голяма производителност и ще могат да си разпределят машините по различни обекти, което е изключително съобразително. И точно това е начина на мислене, който всеки строителен предприемач трябва да мисли. Той трябва да мисли как да оптимизира процесите, как да оптимизира работата и как с една такава инвестиция, която е необходимо да се направи, защото истината е хора, че без машини в строителството не става. Няма как да се случат нещата бързо и в срок. Може да си чепкаме бавно с години едно и също, но ако искаме да направим нещо бързо, са ни необходими машини и инструменти. Няма как да се справим без тях. Затова хората си правят план. Какви неща ще са им необходими, какво ще им трябва, за да могат да вземат абсолютно всички неща, ножове. Ето и ножове за шпаковка, примерно. Защо хората им да шпаковат с маламашки на ръка, като могат да вземат ножове с телескопи и да направят нещата до 3-4 пъти повече, да се вдигне производителността. Там те имат много големи обеми от работа, те имат поставени срокове, и няма място за мърдане. Не може те да си позволят да закъсняват и да се бавят поради липсата на хора или каквото и да било друго. Точно затова хората, които ценят своето време и са дали срокове, знаят, че нещата трябва да бъдат направени в срок
И те избират да работят умно, а не трудно. Избират да вземат инструменти, които ще им облекчат работата. Няма да се изморяват хората толкова много, няма да се съсипат здравето толкова много. Ще постигат супер добър резултат, без хората да са професионалисти. Без да си бил 50 години шпакловчик, ти просто можеш да вземеш ножа, да минеш два пъти с големия нож и да ти останат два мустака на един метър, примерно, които след това да ги... Затова ги измислят тези машини. Не си мислете, че липсата на работна ръка е само в България, хора. Това е в цял свят, това е в Америка, това е на абсолютно всякъде. Няма работници. И точно за това хората измислят машини, които да могат да заместят тези квалифицирани работници. Да може да хванеш човека от улицата, той никога да не го е работил това нещо и да му покажеш как се прави и да може той да свърши тази работа с машината. Така че, приятели, замислете се как може да оптимизирате вашата работа. Не дейте да разчитате само на мускули, защото това нещо е до време. Ще бъхтите на мускули, ще успеете да сте много добри, но годините отминават. А запомнете, живота не е спринт, това е маратон. Ако сега се напъвате като луди, след години няма да може да поддържате вече това темпо, което в момента се напъвате. Защото признайте си, когато тичате спринт, вие не тръгвате на максимум от вашите сили. Много хора, много майстори правят точно това в момента. Напъват се на максимум на своите сили, вместо да помислят как могат да оптимизират процеса и да работят по-лесно, без да се изморяват толкова много и да постигат повече резултати. Те ще могат така да печелят повече и няма да се изморяват и ще вършат работата за по-кратко време. Вие избирате дали да работите умно или трудно. Ако искате да тествате някой инструмент, не сте сигурни дали той е за вас, моля ви, свържете се с нас. Ние ще ви направим обучение, ще ви направим демонстрация, ще ви дадем възможност да пробвате едни от най-добрите инструменти в света, за да прецените кой е вашия, кой ви харесва най-много, кой ви е най-удобен и да изберете сами за себе си. Със сигурност в началото няма да ви е лесно, няма да се заблуждаваме, да знаете, и точно за това изключително много майстори не искат да предприемат тази стъпка, защото те са супер добри в това, което правят по старомодния начин. И те не искат да пречупят това, защото са професионалисти. Когато са професионалисти и перфекционисти, и освен това, те не искат да започнат нещо ново, в което ще страдат в началото и няма да се справят добре, защото са професионалисти и перфекционисти. А когато си перфекционист, нека си признаем, никой не иска да бедства в началото и да се мъчи с нови инструменти. Защо да се мъчиш с нови инструменти при положение, че ти си свикнал да работиш супер добре по стария метод? Защото няма как да отидеш на следващото ниво с старите инструменти. И ако днеска имате да правите един апартамент, замислете се какво ще е необходимо да направите, ако имате да правите един блок. Със сигурност няма да ви трябват същите неща. Ако имате да изкопаете една дупка, можете да си изкопаете и с лопатата. Ако имате да изкопаете основите за един блок, със сигурност най-вероятно няма да викнете 1000 човека с лопати да копаят, а ще викнете багера и камиона, защото те ще го направят много бързо. И точно това са всичките машини, приятели, които ви пестят времето. Искрено се надявам това да ви е накарало се замислите. Весели празници желая на всички. Отделете си време да починете. Не се смазвайте от работа. Има как да го направите и без да блъскате супер много. Просто трябва да се възползвате от технологиите, които се измислят постоянно. И да знаете, че всеки ден трябва да се учат нови и нови неща, защото технологиите, света, индустрията, всичко се развива. И ако спрем да се учим на новите неща, ние замръзваме във времето и вече не сме адекватни. Помислете само и за ситуацията в момента, как всички учат от учебници от 79-та година, примерно. И ги карат хората да ги наизостяват. Защо? Защото това са учебниците, които има. Но от тогава ситуацията доста се е променила. И няма значение кой къде учи. Важното е дали човек учи сам. Учете се сами, гледайте какво правят хората по света,
Вижте какви инструменти ползват те, какво правят, за да разберете, че това е начина. Само така вие ще можете да сте успешни в дългосрочен план. Готина вечер на всички и работете умно, а не трудно.